Добър ден. Добър ден на всички. Да, ще изчакаме. Готови ли сме всички? Да. Ще лъчим на живо. Да се включим. Ало, пускай на. Ако сме готови, официално добре на всички. Добре дошли на пресконференцията на ПФК Берое с участието на старши треньор на тима Петър Хупчев. Благодаря ви за интереса и директно ви давам думата за вашите въпроси. Пресконференцията е свързана с предстоящото стартиране на полусезона и предстоящия двубой в неделя с Царско село. Така че заповядайте всичко, което ви вълнува преди старта на полусезона. Да, Светла. Ще първо ми кажете, от кого дойде поканата да се завърнете обратно в Берое и какви настроения се завършвате? Ситуацията е доста сложна за това. Аз знам колко е сложна. С много хора говорих, но истинската покана дойде от кмета на града. И след няколко разговора с него стигнахме до това решение. С колко футболисти разполагате в момента? За съжаление, не с този брой, който на мене ми се иска. Малко са, но ще се опитаме в движение, така да се каже, да попълним групата до необходимия брой, минимум. Тук поемаме и друг риск. Взимаме футболисти, които според мен не са готови чисто физически, но нямаме друга възможност в момента. Господин Купчев, първо добре дошъл. Успех във втория ви период. Три въпроси имам лично аз. По отношение на селекцията малко и слота да хвърлите. Има футболист на първи, взехте ли решение за него да ще остане той в клуба? Кой имате предвид? Бетон, да. Да, да, взимахме решение. Нека да един по един въпрос, ще ви отговарям веднага. Взимато е решение, в момента даже подписва договора си. Това знам обаче, че няма да може да бъде използван за мача в неделя, тъй като има технически проблеми там с картокирането. Вторият въпрос е, че селекцията е отворен процес, особено сега за свободни агенти. Ще сте ли подсилване в кои линия, ако не е тайна? Тя е отворен процес, но зависи от финансовите възможности. Аз мисля, че хората, които отговарят в момента или ще отговарят за Берое, са доста откровени и доста честни. И ние сме си обещали нещо, че ще търсим футболисти, преди всичко свободни агенти, които да се вписват в рамките на финансовата рамка на Берое в следващите поне няколко месеца. Аз лично съм обещал на тия хора, че няма да бъде взет футболист, който да надхвърля рамката, която са ми казали на мене. Много е трудно, отворен процес, но ще бъде много трудно да намерим качествен такъв футболист. Затова преди малко ви казах, че ми се струва, че тия футболисти не са лоши като футболисти, но не са готови, не са подготвени физически, но само такива можем да намерим за сега. И третия ми въпрос, вие споменахте кмета, а от него и от СНЦ-то получихте ли уверение, че парите ще се изплащат на време? Нужда са малко, но да се изплащат на време и да няма забавяне на заплатите. От него и от кой? И от хората, които представляват СНЦ и сдружението, да, окей. Значи аз това ги помолих тия хора и смятам, че аз ако бях на тяхно место, също така щях да постъпа. В един от последните ни разговори, преди да се решим на тая крачка, точно това разговаряхме. Аз ги помолих, нека, ако ще са 2 лева, 2 лева да казваме пред отбора, 2 лева да казваме пред футболистите. А не да говорим, да коментираме 5 лева, в същото време да те да получат 2. И мисля, че аз отидох директно в Турция при отбора и проведох разговор с всички, даже в момента разговорите продължават. И
Това до някъде ми улеснява много. Сега, тук искам да, така по моя инициатива да кажа нещо. През годините аз знам, дори и аз, когато бях тук първия път, футболистите са обвинявани, бяха обвинявани в много неща. Самия клуб Берое в какво ли не е обвиняван за тая издръжка. Футболистите бяха наричани банкомати, бяха наричани заплатаджи, бяха наричани какви ли не. Може би до известна степен са имали право хората, но сега смятам, че тия хора, които са долу в съблекалнята, колкото и малко да са, заслужават едно по-голямо уважение. Аз ви гарантирам, че всички хора, с които съм разговарял до сега, са добре, не 100%, 95% от тия хора проявиха разбиране и без да са длъжни, тъй като в момента всичко е в тях, така да се каже на български език, и хляба и ножа са в тях, те проявиха разбиране и си намалиха заплатата. И заради това смятам, че тия момчета са достойни за уважение и смятам, че ще бъдат приети по-добре от хората. От друга страна обаче ми е пределно ясно, че не такива неща ще върнат хората на стадиона, а само победи. Това, кой каквото да ми говори, ма тук, ма слава, ма легенди, ма не знам си какви, няма да се подведа. Аз знам, че само победите ще върнат хората на стадиона. Това е малко по-дълъг процес. Или поне желанието, което отбора ще покаже за игра. И ще се стремим на това да наблегнем. Господин Кучев, за колко време е договорът? До лятото. Но мисля, че по-добре от мен вие сте запознати с положението и след встъпване на длъжност от новите хора, ако всичко е окей, ще разговарям. Помен Липински ще остане ли част от щаба обид, понеже вчера ми не видях. Кой? Помен Липински, който продължава да част от обид. Ми не мога да ви кажа това нещо. Аз имам друга оговорка или с други неща съм говорили с мене, но дали ще бъде част от въобще от треньорите в Берое, аз не мога да ви кажа в момента. Това ще се бори на два фронта, купата или първенството е приоритет за вас? Или двете добре? В едни други времена, в едни други условия бих казал и двата фронта. Но сега, ако трябва да бъда максимално честен пред вас, първенството ми е по-важно. Преживяването на, прекарването на клуба въобще като клуб, съществуването на този клуб ми е по-важно. Но това нищо не значи. Други въпроси, колеги? Ако колегите са изчерпили въпроса за Берое, аз искам да питам един малко по-страничен въпрос, Ани Тролакова от BTV. От БФС вчера излязоха с едно становище да отпадне, че отпада лимита на чужденци извън Европейския съюз. Вашият коментар по темата и изобщо знаете ли дали е коментирано това с някои от клубовете? Аз съм от две седмици, а в България съм от 10 на дената и че не знам нищо и без да ми се обиждате няма да взема отношение по този въпрос. Не съм в детайли запознат дори, прочетох го, но не съм запознат и предпочитам да замълча. Ние заговорихме за футболистите по отношение на юношите. Как ги видяхте тези, които... Пожидай Пенчев, примерно, и тези, които използваха? Не само Пенчев. На лагера бяха повикани 6 или 7 юноши от школата, дори имаше 3-ма 16 годишни момчета. Чувстваше се в началото, че са малко по-плахи, но трябва да ви кажа честно, че като футболни качества аз даже се изненадах малко. Даже имам идея някои от тия малките 16 годишните да бъдат привлечени за постоянно. Тук има обаче и едни неща са в правилника на футболния съюз, който трябва да съобразяваме. Например, момчета от втория отбор ние не можем да вземем и не можем да ги ползваме, тъй че трябва да съобразим с тия неща. Но юношите, които играят в юношитките формации, мисля, че ще бъдат малко по-трайно привлечени в първия отбор. Други въпроси, колеги? И последно, какво очаквате, значи с Царско село и по тях има доста промени. Познавате ли последните? Доколкото е възможно се запознахме. В Царско село също има, бих казал, дори повече промени, отколкото в Берое, и те играха трите контролни срещи с почти различни състави, тъй че е много трудно да си извадим някакви изводи. Разбира се, ние си правим нашите тактики, нашите наблюдения, но
едва ли ще намерите треньор, който да ви каже да, отиваме и ще гледаме да паднем с по-малко. Това са клишета, които трябва да използвам също. Ще опитаме да вземем три точки. Прихопчев, след мача с ЦСКА, за който тогава си тренирахте преди на период, затворихте ли тази страница за себе, защото много легенди се родиха около този матч и вече гледате напред и това реше за къбари. Не съм я затворил. Но не е момента сега да коментирам. Даже не съм сигурен дали въобще трябва да се коментира тия неща. Може би в определен момент с определени хора. Ваше ли беше поканата към Иван Желев да се включи в щаба? Към кой? Иван Желев. Да. Добре, всъщност. Как стана? Вие ли потърсихте Беро или Беро я потърси вас? За да дойдете пак. Евентуално предполагам, че тренерския щаб е приел това, което е футболист. С заплатите станало, за по-ниските заплати. Еми, аз няма да ги коментирам тия неща. Нека, ако някой прецени, че трябва да ги коментира, нямам проблем, нека да ги изнесат. Сега кой кого потърси? Не може да се каже? Еми, вие как смятате? О, всичко може. Попречен. Не, аз не смятам, че така може. Ще разбрал, че ситуацията е тежка да помогнете. Не, казах ви. Кмета е човека, който ме накара или ме пречупи да се върна. Добре, въпрос, колеги. Ако нямате, ви благодарим и искам от името на целия клуб да призова всички фенове за така по-голяма подкрепа към клуба. Надяваме се наистина още в неделя в Боя Санско село, както и първото домакинство с Ботев Пловдив тук. Най-вече стадиона да бъде пълен. Благодаря ви още веднъж и ви желаем всичко добро и хубаво ден. И успех! И успех!